Я ще свикнете. Голям подарък имаш, бе, Вики. Да, много хубав подарък, мама, на бял кон. Браво. Сладорада, хубава. Ето и това подарък. Много благодаря. Боле, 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 боле. Айде да си... Какво конче? Леле, мамо, каква играчка имаш ти? Значи вътре е пълна с вълна, спокойно и в пералната може да се...